Молитва за отделяне от демоническия свят. Точно сега, в името на Исус Христос. Моля Святия Дух да ме отдели от духа на този свят. Господи, аз ти давам пълно право да ръководиш и управляваш моя живот и съдба. Аз се отричам от всичко това, което духът на този свят, духът на дявола е вложил в мен и в моите предци, чрез греховната плът. Аз се отричам от всички плътски похоти и желания. Аз не завися от положението в този свят. Аз не завися от мнението на тези, които са около мен. Аз съм дете на Бог. И това е всичко, което ми е нужно да знам. Аз съм вече тази, която моя небесен татко иска да види. Аз заявявам, че от този момент нататък аз съм отделена и повече не се ръководя от страстите и похотите на този свят. Господи, аз искам да видя това, което ти показваш, да чувам това, което ти говориш и да правя това, което ти кажеш. Аз обявявам в духовния свят, че от този момент и до края на моя живот аз се ръководя от духа на моя Бог. Амин!